Golgotha Destroyer с първа част. Сериозно! С първа част. И това е УССВ или Ултра Суперселски влог. Дами и господа, и си идваме директно с мача, от който само един човек иска да остане анонимен. И това е този. Така. Сега това е Весела, това е Дона, това е Лени и... топката е в Ванеса. И да мъба майката някой е спокал. Опа! Да ви ебат. От кога тече? Де да знам? От ония ден. От ония ден, не помниш аз я? Или ти не беше? Не, верно пръска. Така, и сега топката е в Ванеса, дами и господа. Това е Лени, Ванеса, анонимният човек, Весела. Къде те заритам? Топката е в Ванеса, дами и господа! И... Лени, удай! УССВ! Футбол, дами и господа. УССВ. Извинявай! И в тези клипчета ще ме чувате като жегата. Ще ме чувате като жегата. Жегата поема. Сега се цепат. Стоп, дай ми топката. Дай топката. Най-големия играч. Не ме настъпай така. Аз из мене. Весела е. Ти? Гос жегата. Дона. Защо не ми избра? Съм по-силен! Наша топка. Жегата не е от никога. Да, бе! Ама къде? Къде са ни вратите? Ние ще спаш игра. Аз ще пазя само на тях и трябваше нашата врата. Нашата е тук. Аз съм от това барбара. Има публика. Добре. Сега е там. Аз ще покажа в YouTube като си. Така, нашата врата! Чуйте, няма да имаме врати, просто се мешаме да си подаваме. Не, ще има врати. Значи, нашата врата ще бъде... Сега ще ви кажа колко крачки. Как тук и да вкараш без фейката? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Вие трябва да ги... Иначе това ли трябва да ни е вратата? Вие трябва да вкараме тук. Вие трябва да вкарате тук. 1, 2, бъди се! Чуйте, топката е ваша, защото Лени първа избира ваша топка. 5. Отидете и от Антан за топка, измерете 5 крачки. Айде, отиви ти аз. Ще ни познаваме да се биях и видиш, нови се ми скетчовете. Спрем докато се пача. И промяна на фановете, това ще бъде нашата врата. Да. Това ще бъде, ето това там ще е тяхната. И понеже батерията ми пада. Добре. Абе, видяха заликата. Ма тяхната врата май е малко по-голяма от нашата. И голяма е врата. Дай ми по-добра. Да. Аз съм на тази, защото... Играете ли? Добре. И начало! Първи седички на! Пип! Пробив, дами и господа! И това е гол! Нашият двор победа с 1-0! Давайте така. Давайте Левски. Левски. И ето е публиката! Ето е гол, ето го гол! И Дона спаси! Аз гласувам за Левски. Ето тук съм за Левски. Левски не го говоря. Да, сега тръгвай! Айде! Насам! Имате корнер, продължавай, бий, играй! Топката отива в публиката! Стига! И това е аут, продължавайте да играете, давай! Не знам. И там. Какво го... Весела, аз съм от тебе! Няма
Нямаше вратар, не е честно. Нямаше вратар. Сори са. И резултат 1-0, нямаше вратар, Дона отиш. Не е честно, тогава те са 2. Нямаше минути. Абе не бе, точно сме. И да, 3-2. Ами добре, да, аз излизам. Аз излизам. Стоп, край на мача, стой. Сега ще ви кажа, понеже сме четен брой, Ванеса и Весела, срещу вас двете, аз ще пази, вие трябва да вкарате всички на мен. Да бе, Ами ако е. Ама е верно. всички малки на мен тебе жега. Не бе, жега това и това срещу нас. Ветела, айде. Аз ти жегата на тех двете. Айде. Айде, жега, О, Кеко, ти ще играш? Наша топка, защото сме по-малко. Така е. Защото си по-малко. Еми, тук. Ма ние сме по-слаби. Да, точно по-слаби. Аз като съм ваш отбор. Начало. Добре, И твой това бе. Жега, отива да пак. Абе, весела съм от тебе. Не, дай, Лели. Покрий сума. Играй с наша. Бе, весела ти от нас, бе. Дай сега. Ох, фау. Чакай! Точно, прибери този телефон. Ти представи. Мъжега бе, няма само телевизор. Давай! Бързо! Мамо, няма да се пробуя. Лени! Аз съм вратар. Аз съм вратар. И това е гол! Топката! Отивай ти да гониш. Едно на едно. Мерси! Мъжега бе, подавай на всички. Не само ти. Подай. Аре бе. И Весела ще пази. Хубаво пази, Весела. Айде, играте ли? Давай бе. Мъжега дай. Ема ти къде си набрала? Колко ти отвори? Аре бе, весело! Вашата е много голема, но защо? Иначе вашата е по-малко, верно. Къде е вкарвате вие по-голема? Ама и без това да са по-слаби. Ето тук е вратата. Дай. Ето тук, нататък е гол вече. Подай, Весела. Путай бе. Ама много е голямо. Ма ти защо не си тук? Тръгвай напреде. Ама другите са съгласни. Другите са съгласни. Дай, путай! Дай, Лели! Ево! Дай! Лели! Елено! Крито, се опитай да ми сопнеш и...
Весо! Не! Няма! Тук! Гол! Не! Тук удари и после дойде на тук. Чертата така. 3-1, подай бе! Айде 3-1. Ма какво правиш? Аре! Чакайте бе, имаме стоп бе! Абе стоп бе, Криси! Какво правиш? Стоп имаме! Нищо се играе! Чуйте стоп! И той си играе. Аз спрях! Чека стоп бе! Вижте ми бе! Почни сега! Дай. Дай! Бе, спънеца! Не бе! Хайде 4-1 Айде бе! Много добре. Много си зле, Лени! Да. Вънка. Не вънка. Лени! Вънка е! Лени! Ние трябва да изкараме. Тъпиш или да? Дай. Няма, играм без корнери. Да бе. Ама няма бе. Чакат се бута. Минаване! Не бе! Аре весела! Давай! Лени! Разпукахме ги. Баси! А? Ево! Ево, ай! Спортсменство. Кристай! Не. На весело няма подам. Еми, какво като е твоя? Вие без мене няма да пият. Пусни ми топката. Не да подава и на нея на топката. Путай. Путай бе! И тя взема. Айде бе! Лени! А Крис, ти не обижай много. Ти си много слаба. Ама Крис, ако буташ с ръката. Не, с ръката бута се срам. Не! Ти буташ с ръката. Ами не. Не! Не е гол. Гол е. Не е гол, Ася. Не е гол. Как е тази врата? Не е гол, защото от тук е едната града. Откъде до къде е вратата? Еми от тук до там. Ай, подай, моля те, подай. Подай. Тук насам. Да. Не е гол! Как подай? Ама Кристофе. Шо бе? Дами и господа, 5-2. Дами и господа, 5-2. И значи съм пълен номер, но спирам клипчето. Много се извинявам. И довиждане.